Това ще последва тук и за ротондата пред нея. Благодарим ти, Поли, за това включване. Както всички разбраха вчера, бившият председател на Комисията за конфликт на интереси Филип Златанов, който стана известен със своето лично тефтерче, с указания кой да бъде ударен и кой да бъде спасен, беше осъден на 3 години и половина затвор. И той е ефективен за един потулен сигнал срещу президента и 2 забавени други преписки. Сега имам уникална комбинация тук в нашото студио. Не знам дали сме имали преди представители на всички политически сили в парламента. Добро утро. Добро утро. Екатерина Заякова, депутат от Коалиция за България, Даниел Кирилов, депутат от ГЕРБ, Мустафа Карадайя, депутат от ДПС и Илиян Тодоров, депутат от АТАКА. Обединява ви това, че сте чели тефтерчето на Филип Златанов в комисията, която излезе с доклад преди Коледа. Обединява ни това, че сме членове на една временна анкетна комисия, която с оглед на вече излязлата присъда, считам, че сме си свършили добре работата. А не е ли странно, че това тефтерче не беше представено като доказателство в съда при обявяването на тази присъда? Не е странно, защото това тефтерче беше оповестено от прокуратурата още в момента, когато беше открито. Бяха и в медиите представени преснимани листи от него, а всъщност присъдата се позовава на установени безспорно факти за нарушаване на процедурата, разписана в закона за работата на комисията, за председателя и субективно укрити от него данни, които е трябвало по закон да бъдат оповестени с оглед сигнала срещу Росен Плевнелиев и прекратяването на производството срещу него. Това е първото обвинение, по което е осъден, и второто е за възпрепятстване правото на защита на 2 от другите лица, срещу които е имало преписки. Господин Карадайя, това ли е единствения сигнал срещу Росен Плевнелиев, който е безспорно може да се докаже? Вие изяснихте ли си другите инициали, по какъв начин са били използвани и кои са? Добро утро и от мене. Не бих казал, че е единственият сигнал, защото и в други комисии има сигнали против господин Плевнелиев, но това не е най-важно. По-важното е, се състои във втората част на вашия въпрос. Каква е била технологията на пребиваване на ГЕРБ във властта? Виждаме. Кои са инициалите, все пак, в публичното пространство, в обществото? Считам, че никой не се съмнява. Кой стои зад инициалите ИФ? Кой стои зад инициалите ЦЦ? Или кой е зад инициалите ББ? Кой? Мисля, че никой не се съмнява. В публичното пространство. А вие защо не изричате имената? Не, напротив. И от трибуната на Народното събрание ги изричаме. Нещо повече. И бивши народни представители от партия ГЕРБ ги изричат с истинските им имена. И той в комисията, където всичко е документирано, те казват нещо повече. Те казват и модела на пребиваване на власт, защото не бих казал аз това, че е управление. Ако се базираме на конкретния случай, ако това някой счита, че е управление, здраве. Аз не считам, че това е форма на управление. Това е форма на пребиваване. Господин Кирилов, вие тази присъда приемате ли като присъда за начина на управление на ГЕРБ? Не категорично, но първо искам да се върна на първия въпрос, дали всички сме чели тефтерчето. Не сме чели тефтерчето. Всички членове на комисията в дебата по приемане на доклада стана ясно, че е имало една група от колеги, които са гостували в прокуратурата, чели са, възприели са по някакъв начин части или фрагменти от това. Ние обаче не сме участвали в това, не сме били поканени. Странно е, че в зала председателя на комисията каза, ние работихме по публикации. В това списание бяха публикувани. Еди си какви си фрагменти от пресконференцията на прокуратурата. Работихме по интерпретации. Господин Тодоров, виждали ли сте вие тефтерчето? Или поне част? Тефтерчето не съм го виждал, но тук е нещо друго по-важно. Всъщност се оказва, че Филип Златанов е бил един бушон.
И никой в момента не говори защо нямаше досъдебно производство и обвинителен акт срещу поръчителите на това, което той е правил. Нали ще се съгласите, че Филип Златанов така доброволно не си е казал, аз ще прикрия този сигнал или онзи, не го е правил заради хубавите очи на президента. А кой е поръчителя според вас? Поръчителя са точно инициалите в тефтерчето. ИФ, ЦЦ, ББ, може би Ирина Флорин. Вие преди малко питахте кой. Как да вкарате в затвора един инициали? Не трябва имена. Вижте сега, в етап на досъдебно производство се разбира кой е поръчителя, защото съгласете се, когато в това тефтерче пише да се удари, да се прекрати и така нататък, това пределно ясно е, че е политическа поръчка от тези инициали. Защото във вашия доклад няма фамилии, има само инициали. Така е, но в крайна сметка и не трябва да отдаваме и толкова огромно внимание на временната анкетна комисия, защото в крайна сметка прокуратурата започва работа юли месец 2013 година, докато временната анкетна комисия започва, ако не се лъжи, декември. Така че през това време цялото прокуратурата си е вършила работата. Други въпроса защо не се търсят поръчителите на всичките тези престъпления. Аз само гърмих бушона. А вие посочихте ли ги в комисията тези поръчители? Ние всичко сме отразили в доклада. Аз ви нося едно факсимиле, просто да видите по какъв начин е отметки в тефтера. Ето това е почерка, това е написано. Да се решава бързо и безболезнено, важно в четвъртък. В този смисъл са всичките указания, които е получавал. Вие сте като сцена, четете стенограма. 19 Томислав Дончев, точки запетая, питанка ИФ, удивителна. И как се разчита това изречение, цялото какво означава? Това изречение се разчита, че Томислав Дончев се е обадил за Хубенова, която след няколко дена е освободена, действително, подава се и принудена да си подаде оставката като заместник министър на икономиката и енергетиката. Съвпада отметката с реалното действие, което е извършено, а ИФ, както се установи в всички случаи на отметки, е трябвало да бъде докладвано за всяко едно обаждане, за всяко едно искане да се удари, да се оправи, от който и да било, трябва да се докладва на ИФ, на ББ или на ЦЦ. Само, че нещо друго искам да обясня. За няколко пъти обяснявахме в комисията. Ние не сме разследващия орган. Временната анкетна комисия беше създадена на база на изнесените факти. Ние да проверим дали е спазван закона в работата на комисията по установяване на конфликт на интереси и процедурата, по която е работено. Вследствие на което ние проверихме цялата документация на комисията. Тефтерчето цялото? Тефтерчето на Славчово е качено, който иска, може да го прочете. Вие защо не сте го чели? Защо казвате, че не сте го чели? Нямали сме достъп, напротив, протоколирано. Имали сме множество искания да се присъедини тефтера или поне да имаме ясни процедурни правила за достъп до въпросния тефтер. В зала вече на края на работата на комисията разбрахме се изненада, че имало контактна група от въпросната временна комисия, която е посетила. Тук по-важният въпрос е друг. Влезте в интернет заедно да разгледаме това, което изнесе прокуратурата. Ако някой се съмнява и ако това е предмета на тази сутринта... Кои са другите инициали, господин Карамай? Именно. Защо ги няма другите инициали? Какво се е случвало и как се е управлявало по това време. Тоест аз не мога да го кажа управление, пребиваване във власт. Значи, някой на телефончето натиска определени копчета, има едни категории хора, едните са врага с вътрешнопартийния билет, другите са хората от местната власт, третите са една част хора има от съдебната система, четвъртата група хора са журналисти по принцип, нали? И политически опоненти. Горе-долу това са категориите хора, групата хора, които или се удрят, или се оправят по техната терминология. И това е технологията, защото в крайна сметка виждаме и резултатите. Дойдоха едни хора, бивши народни представители или актуални общински съветници, които разказаха какво се е случило с тях самите персонално. И вътре в партията, и в комисията, и вече като са извън партията. А защо не назовахте поръчителите? И те нарекоха този процес Фидосовщина, те нарекоха този процес Цветановщина, те нарекоха този процес Борисовщина, те нарекоха този процес Гербщина.
Добре, бяха ли... Значи, от тук нататък, ако за някой нещо не е ясно, дайте да доуточняваме и други детайли. А един от поръчителите доброволно си подаде оставката и напусна и някой да е чул основание, поради което Искра Фидосова си подаде оставката и от партия, и от Народно събрание, от всякъде. Ще се пробваме да я наберем отново. Защо никой не търси поръчителите? Аз пак задавам този въпрос. А вие търсихте ли ги? Говорихте ли с Ние тях? нямаме разследващи функции, за да търсим който да било. Въпросът е, ние виждаме... За да установите каква е същата причината. схема. Според потърпевшите, хората, които седят зад тези инициали, присъстват в нашите стенограми. Тези, които са потърпевши и тези, които са били в нашата комисия. Същата схема е с Авиоотряд 28, за който Временната комисия, която Атака изпрати доклад до главния прокурор, нашия колега Венцислав Лаков, там е същата схема, абсолютно същата схема. В момента се повдига обвинение срещу Пенчо Пенчев, който е бил главен изпълняващ там директор в Авиоотряд 28 и му се повдига обвинение, като че ли доброволно е вдигал самолетите, с които да пътуват. Абсолютно същата схема. Не се търсят поръчителите, гърмат бушоните като Пенчо Пенчев, като Филип Златанов и както може би ще стане бивши главен секретар. За тези три преписки, за които е осъден Филип Златанов, кой е поръчителят конкретно? Установихте ли? Нека да ви кажа за трите преписки, кое е изключително изненадващо. Защото ако някой замесне с престъпление като поръчител... Въпросът е преписки. За трите преписки ще четем мотивите на съда. Още ги няма. Има произнасяне на съда, има едно разследване, има едно обвинение, има решение на съд, чието мотиви ще ги четем. Господин Кирилов, да 3 на 1, да ви дадем дума. 3 на 1, редно е да, ако не една четвърта от времето или повече, все пак редно е да ми се даде възможност. Странно е, че при първоинстанционното производство и при обвинителния акт са визирани 3 случая, които са в абсолютно еднородна хипотеза, еднородни са обвиненията, които са били повдигнати от прокуратурата. Странно е, че за 1,5 от тези лица имаме оправдаване, а при абсолютно еднородна ситуация за другите 1,5, да кажем, от обвиненията, имаме произнасяне на изключително тежка и бих казал несправедлива. Мотивите ги очакваме, господин Карадая, но явно вие знаете процедурата, знаете, че има 14-дневен срок, в който трябва да прочетем мотивите. Но тогава, когато се постановява една изключително тежка... Няма как да сте сигурни дали точно е така или не е така. Такива внушения някъде другаде. Хипотезата е на лице нарушение на служебни задължения. Това е безспорно установено. Нарушение ли е или е престъпление? Ако вие казвате, че е нарушение, значи не е... Вие казахте, че са ударени журналисти от комисията. Какво имате предвид? Има ги, слайдовете ги има, как ще ги коментираме. По-важният въпрос е технологията, модела на пребиваване на власт. Защото това е най-важното нещо. Когато говорим за най-важното нещо, се търсят поръчителите, тук е много интересно да въпрос, защо прокуратурата поиска 3 години условна присъда на господин Златанов, а в същото време съда наложи ефективна присъда от 3 години и половина. Има ли какви инициали? Има ли го? И трябва да го погледнем. Вие сте гледали тефтера? Гледали сме, не сме длъжни да помня всички инициали. Обаче и нас ДП не го помня, но ИФ го помня. СС го помня, ББ го помня. Възприе едни фрагменти, които му бяха режисирани. Добре, кажете скритите фрагменти, след като ги знаете. Казвали това и в зала. Казвали сме го и в комисия. Искаме да видим, ако ще коментираме инициали, поне да видим всички случаи. Фрагментите са фрагменти. Въпросът е, че резултатите реалните са на лице. Всичко това, което беше открито в тефтерчето, е изпълнено на 100% реално. Хората са ударени. Защото поръчителите все още са на свобода. Не, говоря за съвпадението, защото продължава господин Кирилов да внушава, че едва ли не това, което е в тефтера, не е доказано, че е вярно. Кажете, има ли ДП като инициали, след като сте го виждали? Не се спомням аз лично, но вижте, първо стана ясно, че тефтерчето въобще не е едно.
Изнесено беше от прокуратурата, че са намерени няколко тефтерчета. Освен това, аз ви казвам, че не е предмет на нашата работа във Временната комисия тефтерчето. Предмет на нашата работа беше въз основа на тези данни да разкрием работата на комисията и спазван ли е закона. И установихме абсолютни нарушения в работата на комисията и едно установяване на една еднолична власт на председателя, който по указанията отвънка, които е получавал, еднолично почти е водил от тези комисията. инициали ли? Да, от хората, които седят за тези имена. Добре, а има ли хората, които бяха в комисията, аз не помня, ще го проверя още с излизането от студиото, ще проверя. Не помня, но помня три инициала помня. И Ф го помня. Не е ли избирателна памет това нещо? Сега, ако помните тези три, а пък има ДП, защо сте ги забравили? Вашата памет е избирателна. Убеден съм, че не всичко помня. Не всичко, но някои неща се запечатват. Изрично да подчертая следното. Представителя на ГЕРБ, този, който е определен с решение на Министерски съвет, господин Паскал Бояджийски, е дал 48 особени мнения по повод дебати в комисията и постановени актове. Те 48 негови особени мнения са потвърдени от съда. Така че аз моля колегите да не използват внушения, да не разширяват тези внушения, да ги партизират. Подчертавам, нито е имало сговор с представителя на ГЕРБ в комисията, нито той е действал незаконосъобразно. Един въпрос тогава, ако може да задам и аз към господин Кирилов. Може ли? Няма да получите отговор. Защо спи и не тъси поръчителите? И защо само Божана ще прокуратурата говори, работи половин година да ги беше. Представители на ГЕРБ, които бяха в комисията, които коментираха Искра Фидосова, Цветан Цветанов, Бойко Борисов и какво се е случвало в ГЕРБ и какъв е резултатът, всички го видяхме. Не само ние го видяхме, Европейската комисия го видя и го отрази в доклада си. Отразени са всички тези че се събрахте в нашите които са... Добре. Новините.